Малко хора знаят името на този площад. За едни то е просто градинката до старата поща или до пожарната, за други площада пред съда, пред гимназията, до библиотеката. Но истинската атракция на площада, това са фотографите. Фотографите, които ти правят снимката за 5 минути, а те ти трябват още толкова, докато се познаеш. Кой от нас не е виждал тези малко мътни и бързо пожълтяващи снимки, на които хората излизат неестествено вдървени от строгото "а мръднеш, маймун станеш"? По времето, когато за мнозина фотографията е била мистика, фотографът е бил в центъра на всички тържества, сборове и сватби. И нашите баби и дядовци, майки и бащи чинно са застивали, за да видят как ще хръкне пилето или как ще изскочи зайчето. А след това са цъкали с език и са окачали готовата фотография на видно място, редом с пейзажа, изрисуван от вещата ръка на някой креватен живописец, за спомен на деца и внуци. Но това е било отдавна. А сега тези 3-4 старци идват по-скоро по навик, отколкото да препечелят нещо. Стоят с часове на някоя пейка, докато случайен минувач или войник в отпуск си спре пред апарата и повече от любопитство, отколкото от нуждата за снимка, застане пред обектива. И тогава бай Форен, бай Симон или бай Лазар с ефектни, но вече уморени жестове го инструктира как да застане, отваря капачката и нещо прищраква, изтропва. "Готово, момче! Дойде изпушиш една цигара и аз ще съм готов." И започва ритуала, който те повтарят близо 60 години всеки ден. А момчето, макар че е учило за фотографски процеси и има сигурно собствен фотоапарат, гледа с интерес цялата процедура и подпитва това-онова. Поява се ликът му венчан в сърце или с думите "не ме забравяй" и "винаги твой", а момчето поема още влажната снимка и се тръгва, не сдържайки усмивката си, за да хвърли снимката в някой албум или шкаф при куп други. А след години, при някое местене, чистене или подреждане, тя ще изпадне от някъде вече омачкана и пожълтяла, не устояла на годините, за да се спомни по устарялото вече момче с мъничко тъга за това вече от минало време, за площада с многото имена и паметника, фонтана с голите нимфи и фотографите, които вече няма да ги има. Защото тяхното време е минало и фотографията е престанала да бъде занаят. Тя е професия и хоби. А за една професия трябват не такива смешни, саморъчно изработени апарати, а къде по-сложни. А другото ще е сигурно същото. То ще се съхрани през невидимия кръговрат от сезони, хора, моди, сгради. Но няма да ги имат тези, които са ни накарали да запомним този площад с паметника и фонтана, с голите нимфи и войника на нож.